Децата ще се имунизират само след предварително записване, а ваксините ще се поставят във вторник и четвъртък. Причината за това е, че флаконите съдържат по 10 дози, затова медиците трябва да бъдат сигурни, че опаковката ще бъде изцяло употребена. Организацията, която сме създали, е до момента е, че провеждаме записване на желаещите деца всеки работен ден след 12 часа на един телефон, който е обявен на сайта на РЗИ. Ваксините ще се извършват всеки четвъртък и вторник от 15 до 16 часа, като предварително ще искаме да сме събрали 10 деца, тъй като дозата, флаконът е 10 дозов и не бива да остават неупотребени дози. Така че родителите нека да звънят, да се записват, ще бъдат своевременно уведомени, ако за този ден няма събрани достатъчно деца или пък ако напротив има нужда още се. Ще се отварят нови ваксини. Единственото условие е децата да бъдат здрави, а това ще проверява педиатър чрез щателен преглед преди вакцинацията. Първо, родителите би трябвало да информират, нали, дали детето няма хрема, кашлица, някакви други симптоми на остро заболяване, дали има някакво хронично заболяване, дали това заболяване е в ремисия, дали е под контрол, с какво се лекува, дали детето има алергии. След това ще бъде прегледано, ще бъде измерена температурата, ще бъдат прислушани гърдите, сърцето, ще бъде видяно гърлото и след това вече ще се направи ваксината, ако всичко е наред. На този етап за имунизация срещу COVID-19 в ДКЦ-2 са записани 11 деца.